Танцови ансамбъл Радуга при Орловския държавен институт за изкуство и култура сега ликува, защото негов член стана кралица на панаира Евгения Фахрутдинова. Евгения Фахрутдинова от Русия грабна титлата кралица на панаира на киселото мляко в Разград. За да заслужи отличието, тя преодоля конкуренцията на още 9 претендентки от България, Италия, Русия, Аржентина и Турция. Участничките в конкурса се изявиха в 3 кръга: дефиле в народна носия, национален танц на съответната държава и като реверанс към домакините всички играха ръченица. Четиричленото жури беше изключително затруднено в решението си, коя от претендентките да окичи с лентата кралица на фестивала. Тази година това беше руската участничка от побратимения град Орел. Подгласничките на кралицата бяха от България, Турция и Аржентина.